Фолклорна къща музей Гърнатски наконаци. Филип Сенат. Преди точно 2 години Филип се зае с построяването на първата по рода си в България фолклорна къща в близост до градовете Момчилград и Кърджали. Магичните източни Родопи, покрай меандрите на река Върбица, родилно селище Север. Започнала от гола поляна през март 2021 година, като сградата е в стила на типичните родопски конаци от края на 19 век. Архитектурно наподобява старата къща на прадядо му от село Гърнати, община Неделино, с характерните еркири и тиклен покрив. Така ще може да създаде дом на българския фолклор и занаяти, в който всеки ще бъде добре дошъл, за да бъде част от възраждането и опазването на традициите и обичаите от миналото, които са ни изградили, но и съхранили като българи. Къщата представлява интерактивен музей, което означава, че всяко едно нещо в къщата е живо и използваемо, а не просто част от интериора. Мечтата на Филип е всеки посетител да стане част от оживелия, възрожденски български бит, като се докосне до традиционните занаяти – такачество, терзийство, абаджийство и други. Къщата разполага и с музикална школа с различни дисциплини. Има възможност всеки да надникне в удаите, да се докосне до земята и продукцията на нивата, да облече родопска мусия и да се пренесе в миналото. За нашето бъдеще, подрастващите деца ще се провеждат целогодишни лагери, където в игри и уроци Филип ще запознава всички участници с нещата от бита и това, което ги заобикаля. Тях ще бъдат оран, сеидба, жътва, вършитба, бране и пастелиране на тютюн, различните седянки и попрелки и много други. Да откъснат от бахчицата дъхави билки и подправки, с които да откусяват храната си, да запретнат ръкави и да източат кори за къпана паница, родопски клин, пататник и други. Да окопават, поливат и да се грижат за посевите и овошките в терлите, за да може на есен да се радват на тяхната продукция. Да се заловят ръка за ръка и да извият дълго и кръшно хоро на хармана зад къщата и много други дейности. За да бъде напълно завършен проектът са нужни още средства за довършителни ремонти и цялостен завършек. Всичко до момента е реализирано с изцяло лични средства. Всеки желаещ да се включи в каузата да запазим миналото, би могъл да дари на посочената сметка. Благодаря.